Dinguri vezi? Hai, întoarci, trebuie. Aici sunt Ioni, da, uite. Горе съм влиза. Ама не, аз мисля, значи аз мисля, че всички ще завидите там, аз викам, викам, ама... Да, давайте надолу, аз ще ви чуя, че пара на два. Давайте, давай! Давай. Фотографиране. Че ли стима нагоре, мамо? Еми
Я съм казал да нагласим, обаче аз имам такъв апликейшн, не знам. Сега ще видим. Не, снимат, чакай да ти я пусна надолу. Това кой пусна, тя да горе. Защото май снимаш, защото няма. Еми Данчо е прави, не знам. Ще подпидаш отлично. Аз по принцип имам един апликейшн на телефона. Я моля, деш мама. Една идея, да. А, е така. Тук му да се разниме, как е по-добре. Айде, давай. Айде, газ. Давайте, давайте!